Този поздрав е специјално направен за Мартин Белгиеца и за неговија град Лепица и за неговата скъпоценна съпруга Ани од Кирчево и за неговата гордост неговија син за Анхел Бореца. Мартин, казва той, никога не се предава и не пада ниско душмани. Сам се издигнал каквото иска го има, няма втори на неговите години. С най-смелото сърце Мартин Бореца, леле, със смелото сърце, със своята жена Ани, леле, да чуят тези душмани. Той никога не пада, никога не се предава, има да го гледате, той е Мартин Борец. Знайте, не се мерете с него душмани, знайте си мястото, леле. Той ви казва, подалеч от мене да стоят злобарите, да се давят в интриги, вие не спряхте. Мартин Бореца, леле, идва със своя син Анхел Бореца, леле, и ви казва, той ще стане, леле, като баща си за Мартин Борец и ехе. Анхел Бореца младшин, той е човека. Той казва, аз я ви пия и никой не ми го плаща. Каквото искам си го имам, душмани няма втори на моите години. За семейство Асенови.